Здравейте, това е KG, Хюстън, Тексас. Искам да разгледаме днешното време, да разгледаме някои от сетапите, които бяха останали от петък. Първият от тях е, който дадахме Euro-Dollar. Както виждате, ние взехме цената, сетапа беше продава под долния край на този бар, което е 1,3191, почти 1,32. Както виждате, цената не достигна изобщо до нас, така че този трейд не е profitable, но не е и губещ. Повечето от седапите, които дадахме в петък, цената изобщо не можа да достигне до тях. Целта е, когато аз давам седап, ако цената не достигне до вас, това е добре, но ако цената достигне до вас и премине края и не ви даде една възможност да направите break-even, тогава това е лошо. Както да видим другия седап, който имахме. Имахме Euro Audi. По същия начин цената изобщо не достигна до нашата цена, на която имахме buy, но според мен този buy тук е все още валиден. Както виждате, имаме rejection на тези low. Цената полека достигна обратно до тези low, но както виждате в този бар тук от вчера, също цената, този бар всъщност е от днес, от понеделник, цената е реджектана тук отново, има съпротивление, има support и цената според мен пак ще се върне, ще се помъчи да прехвърли високата част на този бар тук. Другия седап, който имахме, беше Euro Franc. Цената също не достигна нашия седап, спря точно преди да достигне седапа и продължи надолу. Имаме failure на този pin bar. Това е нормално, тъй като виждате, ние имаме много силен моментум, който е down моментум или down тренд. Така че винаги когато този бар и този трейдинг беше срещу тренда, винаги когато имаш трейдинг срещу тренда, трябва да си доста внимателен, защото повечето от хората, които са в маркета, са в обратна посока на вас. На този бар беше според мен доста добър и беше от 365 moving average, от добра цена 1,12 и имаше възможност да се върне цената обратно до този върх на този бар, което най-вероятно ще направи така или иначе, но ще го направи от цена, която е 1,12 1,12 тук, може би 1,10 или ще отиде до 1,10, което имаме долу тук. Но тая цена на 1,12, както виждате, тук има много добър support, също и resistance. Другия бар, който имахме тук, долар, Сингапур долар, също по същия начин цената не достигна до нас. Искам сега да преминем през някои възможни седапи, които са на различно време. Те са на weekly frame и просто може да видим, че понякога има противоположност на това, което виждаме на weekly и на това, което виждаме на дневни. Така че ние почти винаги трябва да прегледаме и weekly setups преди да правим трейдинг на дневни. Ето, например, тук имаме Euro Audi на дневен setup, имаме pin bar, също един доста голям pin bar преди няколко дни от support, rejection на този level, rejection, отхвърляне на тази цена по същия начин и днес. На weekly ние виждаме, че миналата седмица всъщност имаме outside bar, bearish outside bar. Цената прехвърли края на този бар и прехвърли края на този бар. В същото време имаме много силен bearish momentum, което е downtrend в момента.
и аз мога да кажа, че тая валута се движи в bearish тренд, но ако погледнем на дневен режим, изглежда, че валута се движи в bullish тренд. Също в bearish, но имаме някои price action bars, които са bullish. Имаме тук bearish rejection, още веднъж bearish rejection. Цената се движи в този диапазон на този бар продължение на няколко дни вече. Значи, ние може да правим, ако ние правим трейдинг на този бар, който е от понеделник, ние ще го вземем най-много до височината на този бар, което съвпада и с долния край на този бар и всички тези краища на тези барови. Вземането на този бар до височината на този бар в take profit или до този бар е много рисковано. Другият